И какво става, хора? Аз съм DanXP и в нещо видео ще ви разкажа за няколко начина, с които може да вземете безплатни Robux. Би казал бързо и не чак толкова трудно. Какво гласят те? Първия начин, всеки го знаете, той е именно просто да седите в някаква рандом игра и да чакате хората да ви донейтнат. Един съвет за това е да напишете някакво така готино или някаква като шега на щанда си, който да привлича хора, като аз имах едно с гифнете Robux, за да не падна от стола, което би казал, че работеше. Сега започваме вече с истинските начини, които според мен ще ви помогнат немалко. Първият начин, който ще ви кажа, за него вече ви трябват някакви Robux, не е да не ви трябват, но и малко късмет. Затова точно почвам сега в началото да го кажа. То е именно да гифнете на някой така с едно голямо количество Robux, гифнати, поне към 10 000 бих казал. Е именно да му гифнете 5, 10, 2 дори и той съответно да ви гифне повече. Така аз бях гифнал на един, мисля, че 5, той ми гифна 69. Което със сигурност не е лошо, понеже доста пъти работи, нали? Като вие гифнете на някой, на който примерно много му искат само някакви робъкси и той, нали, за да ви се отблагодари, че сте му дали на него, вместо да му искате, той ви отива и ви гифтва повече. Сега, следващите начини, които също са доста добри, но пак ви трябва едно количество късмет, а именно да отидете в някаква Discord група и да се джойнете, нали, в някаква Discord група, в която правят раздавания. Аз също спечелих едно такова за 500 Robux и сигурно беше яко, нали. Това също е един не лош начин, но в такива, които няма чак толкова много хора. Да влезнете в Google, да напишете Twitch. Да, това ще го правим в Twitch. Търсачката на Twitch пишете Please Donate. Така пишете Please Donate, след което намирате някакъв лайв. Примерно ето както аз ви показвам, първия човек и първо си пишете името. Нали, ако искате го фолвате, пишете си ето както аз си пише user Belcho долу на 0 и чакаме човека, нали, ако иска да ни донейтне. В принцип дават от 5 до 10, но разбира се има някои, които могат да ви дадат и към 25, но има такива, където могат да ви дадат по-малко от 5, но дават. Сигурно си има доста хора, които дават. Този начин само с това ми е донесъл доста. Сега ще ви покажа за нещо много по-добро. А именно е това Marbles. Както виждате, този човек прави такова като състезание с топчета. При което ако като играча уинне, печели едно стабилно количество робъкси, което е към 50, може да стигне до 100, до 200, може да въртите колело дори за повече. Има и съответно хора, които правят само с колело, въртат. Начинът е тук да си направите много акаунти в Twitch и да просто да джойнвате от всички наведнъж. Ето както виждате, после човека даже ми донейтва 10. Сигурно това е един много добър начин. Това с Marbles е много добър начин. Така че да, това е видеото. Ако искате, мога да направи втора част, понеже има няколко още начина. Но просто не искам да ставам много видеото. Това от мен, надявам се да ви е харесал клипа. Ако ви е харесал, лайк, subscribe и ако искате да видите как може да забогатеете в Grow a Garden, натиснете горе вдясно. Благодаря. Чао на всички и благодаря. Чао!